Депутатите прекъсват ваканцията си, за да приемат спешни промени в наказателния кодекс заради малтретираното момиче от Стара Загора. Празната комисия в парламента ще заседава в четвъртък, а извънредно заседание на парламента ще има на 7 август. Заместник административният ръководител на окръжна прокуратура Стара Загора Георги Виденов подаде оставка, след като напускането му беше поискано от Борислав Сарафов. Причината – по искане на Виденов съдът е отменил мярката за държане под стража на мъжа, нарязал с макетен нож 18-годишно момиче от Стара Загора. Президентът Румен Радев наложи вето на последните промени в Закона за съдебната власт, с които се въвеждаше нов механизъм за разследване на главния прокурор и неговите заместници. Законът беше приет с гласовете на Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ СДС и ДПС. Местните избори ще се проведат на 29 октомври. Датата беше определена с указ на държавния глава. Васил Терзиев е кандидатът на Продължаваме промяната Демократична България. Възраждане издигна депутата Деян Николов, а Вили Лилков е номиниран от гражданска инициатива. ГЕРБ СДС и БСП още не са обявили официално кандидатурите си. Съединените щати заедно с България и Южна Корея ще доставят на Украйна 155 мм боеприпаси, съобщи британския Financial Times. САЩ вече са сключили сделка с България и Южна Корея за доставка на снаряди за Украйна и водят преговори с Япония за същото, казаха представители на американското правителство. Украински дрон се врязал във висока бизнес сграда в Москва, съобщи рано тази сутрин кметът на руската столица Сергей Собянин. Според него няколко дрона са летели от Украйна към Москва, но повечето са били свалени от силите за противовъздушна отбрана.